В зоната за отстъпки можете да създавате нови отстъпки за вашия магазин. Можете да го добавите, като кликнете на добавяне на отстъпка. И тук имате трите различни типа отстъпки, които можете да създадете. Фиксирана, процентна и безплатна доставка. Фиксираната и процентната отстъпка. Единствената разлика е, че едната е очевидно фиксирана отстъпка с определена цена, която посочвате тук, а другата е процентна тук. Така че можете да добавите, очевидно трябва да добавите име на отстъпка, каквото записахме тук, код за отстъпка, ако е необходимо. При прилагане на код за отстъпка при плащане, ако искате да го имате автоматично, можете да кликнете тук. И това ще се прилага за всички хора, които са част от правилото, което имате тук. Например, когато хората са част от специфична група членове за определена категория, можете да имате фиксирана отстъпка или за конкретен продукт. Можете да добавите код за отстъпка тук. И отново какво? Дата, до коя дата тази отстъпка ще се прилага. За този набор от продукти или за членове, или каквото и да е правило, което добавите. Тук имате опцията, когато имате код за отстъпка, да позволите без всички отстъпки или просто да бъдете. Той ще вземе само най-голямата отстъпка, която е налична за продукта, който купувате. Процента е абсолютно същият. Единствената разлика е, че е в процент от цената и безплатна доставка. А ако имате доставка за физическите продукти, очевидно можете да създадете код за отстъпка, да премахнете тази доставка и отново добавяте валидна форма и валидно също за отстъпката, за кода за отстъпка. Тук имаме създадени няколко отстъпки. Както виждате, този е деактивиран, можете винаги да го активирате, като кликнете на активиране. И винаги можете да ги редактирате, като кликнете на редактиране и да видите каква информация е добавена за всеки един от тях. Така че толкова е просто да създадете и организирате собствените си кодове за отстъпка в магазина.